ще стане ужасно! Добре, дошъл в къща. Не, не, той излиза! Той излиза от телевизора! Хора, вижте го! Бягай ги! Бягай! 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 Той ще завижте на ужасите! Не! Не ме хвата! Poppy Playtime се завръща с Chapter 3! Чакахме тази игра повече от една година и най-накрая продължението е тук. Тъй като обаче играта е най-дългата и най-интересна до сега, обявявам Poppy Playtime Gaming Marathon. Гейминг маратонът започва от днес и ще продължи чак до петък. Тук в канала на NeGamer. Новите епизоди ще публикувам всеки ден точно в 9 сутринта. А големия финал на играта очаквайте този петък по график, точно в 7 часа. Нямам търпение за пореден път да се завърнем в света на Poppy Playtime и заедно да преживеем Chapter 3. След като миналите епизоди се превърнаха в едни от най-гледаните видеа в канала, и рекорден брой харесвания с над 55 000 лайка. Сега, нека да докажем, че сме най-силното семейство в YouTube и да разбием тези рекорди на пух и прах. И да превърнем този гейминг маратон в най-гледаната и харесвана поредица в канала. Мисията ни е това видео да стигне 60 000 лайка. Стани част от рекорда още сега. Имаш 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, край! Пст, хора, хора, носят се слухове, че всеки, който не е харесал видеото, тази вечер ще открие зловещата лилава котка Катнап под леглото си. Да не кажете, че не съм ви предупредил, аз лично не бих рискувал. А сега всеки от вас, който е харесал видеото и се е абонирал за канала с камбанката, ще участва в най-големия и готин Poppy Playtime giveaway до сега. Защото аз лично ще купя подарък на един от вас от официалния мърч магазин на Poppy Playtime. Каквото си пожелаете! В сайта им има уникални плюшени играчки на всички главни герои от играта. Гигантско хъги-лъги с размерите на човек, супер мекичко хъги-лъги ланзи, което да си облечете, и още яки тениски и свичери. За да участваш в гивауея, избери едно нещо от мърч магазина на Poppy Playtime и го напиши долу в коментарите под видеото. Харесай клипа и се абонирай за NeGamer канала с камбанката. Това е! Поръчай трите ни колекционерски фигурки в комплект заедно още днес. Събери ги всичките. Сладурското френско булдоче Его, APG акулата на Andy Plays Games и огненото пламъче на NeGamer. Купи си фантастичното трио още днес през сайта на Sunday Habit. Трите фигурки в бъндъл заедно или по-отделно. Ти решаваш. Колекционерските ни фигурки са наистина уникални. Сменяме зеления екран сега. Пуф! Така, преди да започнем с играта обаче, няма как да не взема моите приятели, които ще ми помагат през цялото това време, именно Хъги Лъги, моят партньор в Poppy Playtime. Така, Хъги, айде моето момче, искам тука, е така, да ме гушнеш. Ето го Хъги Лъги, чакай, покажи се, Хъги. Ето го Хъги Лъги, той ще бъде през цялото време с мен. Този път обаче имаме и още един приятел, Мами Лонг Легс. Ето я и нея. Така, идвай ти. Така. О, много яко става! Тук сме целия Poppy Playtime зоопарк. И понеже въобще не ми е достатъчно топло с тия плюшени играчки около врата, слагам и ета плюшена шапка с Kissy Missy. И сега вече сме готови да играем Poppy Playtime Chapter 3. Към беше този звук, бе? Хора, чухте ли го това? Кво става, бе? Има нещо зад мен, нали? Едно, две, три! Абе, няма нищо, бе.
Добре, няма значение, мисля, че просто вече и аз поводявам, няма нищо зад мене, 100% съм сигурен, започваме да играем. Сега, това, хора, ще бъде най-страшната част на Poppy Playtime до сега. Добре, нека да прочетем. Пише, след катастрофата с влака се намираш изгубен в дълбините на фабриката за играчки и вече имаш нова цел. Изглежда играта ще продължи точно от там, откъдето приключи Chapter 2, а именно катастрофата с влака. Боже господи, мислех, че ще умрем! Окей. Насякъде има искри! Не! Падаме! Нека да продължаваме с Poppy Playtime сега. О, поста. Какви са тия лапи, бе? Кръв! Лапи! Кво е това? Хъгилъги ли е това? Хора, какво се случва? Имаме някакъв синематик син! Кво е това? Котката ли е това, бе? Не! Това съм аз, бе! Това е катастрофата! Това са отломките от влака! О! Катна! Това беше котката! Буквално бяхме на косъм катнап да ни хване. О, не, той сега ще дойде. О, не. Прекалено е страшно. Не, котката ще дойде още в началото ли, бе? Добре, играта продължава директно след катастрофата. Какво става, бе? Къде се намирам? Защо е толкова тъмно? Нищо не виждам. Кво е това, дето ме блъска? Та стена ще ме смаже! Откъде трябва да се спася? Преди да ме смаже тази гигантска стена. От тук сигурно. От тук. Айде, сега ще се спасим. Ето тук. Да, от тук сме. Добре, трябва да се огледам и да се издърпам нагоре. Ето. Окей, мисля, че се спасих. Ето тази стена буквално смаза останките от разбития влак. Може да се издърпам ето така нагоре. Как се издърпвах нагоре? С десен бутон. Да, ето. Ето, издърпах се. Окей, ето, хванах се. Къде съм? Пропаднал съм в дълбините на фабриката за играчки и сега по някакъв начин трябва да се измъкнем от тука. Добре, я да видим сега. Къде трябва да ходя? Не, тука. Това трябва да го изчакам и да падна долу. Трябва да слеза долу. Оп! Добре, слезнах долу. Какви са тия грамадни варели, бе? Добре, червено, зелено, жълто, червено. Това да не е някаква загадка, бе. Какво трябва да направя? О, не, натам има червен газ. Хора, натам има червен газ. Възможно ли е катнап котката да е натам някъде? Това не за малко да умра. Хора, трета част ще бъде много по-трудна и много по-заплетена от преди, казвам ви, 100%. Хъги-лъги, кажи ми какво да правя, изгубен съм! Аз съм просто един не-геймър, който е объркан. Добре, чакай, да, схванах. Трябва да се покача на това. Качвам се на това червеното. Сега се издигаме нагоре и може би трябва да се кача на жълтото и от тук на синьото. Окей, качихме се на синьото. И сега къде трябва да се кача? На следващото. И от тука. О, ето, то ме издига. Изкачам. Yes, бе! Айде, хора, разгадах го. Абе, къде се намираме, бе? Какви са тия отломки? Какви са тия? Тука всичко е... Все едно е паднала бомба. Насякъде е разбито. Тотална саборетина. Нещо ще излезе всеки момент. О, не. Някой е убил играчицата. Милото робътче, някой го е разчленил. И насякъде има кръв. Това са котешки нокти. Това са ноктите на лилавата котка Катнап. 100% тя е убила играчката. Хора, Катнап е бил тука. Той е убил всички играчки, бе. Гадната котка. О, тука пише Рън. Рън! И къде да бягам? Абе, къде е куклата Попи, бе? Нали заедно с нея катастрофирахме с влака? Ей, ние бяхме там долу, бе. И аз сега съм се покачил тука горе и се опитвам да излезна. Какво става? Откъде е тоя теч? Та кръв ли, бе? Кръв ли тече отгоре, бе? Хора, буквално тече кръв. Тече кръв от тавана. Абе, тая котка е котка убиец. Погледнете, навсякъде има нокти. Тя има толкова остри нокти, че дере цимента. Моля, запаля лампата. Няма ли лампа тука? Хелп! Да, точно така. И аз имам нужда от помощ. Добре, може би просто не сме от тук, бе. Сигурно сме от някакво друго място. О, какво става? Тук има някаква разбита врата. Моля се, промъкна от е тука. Не, добре, и от тук не сме. А, има стълбище, бе. Абе, то си има стълбище, аз съм много глупав. О, тук чувам някакъв звук. О, не, нещо се движи в шахтите. Нещо! Не! Нещо се движи в шахтите! Чувам движение в шахтите! Котката ме преследва, нали? Къде си, бе? Я, какво е това? Какво е това, бе? Абе, обикновено в хорър игрите, където свети... Омага, има врата! Абе, как може през цялото време тук да е имало врата? И аз просто си мислех, че е заключена, дори не се опитах да я отворя. Кво ми става, бе, хора? Майко, колко съм глупав. Дръгваме напред.
Аааа, чувам нещо в шахтите! Нещо ни преследва в шахтата и всеки момент сигурно ще разберем какво е. О, това е поредната загадка, нали? Сега как да преминеме? Не трябва падам в този газ! Хора, виждате ли червения отровен газ? Това е отровния газ, който пуска котката Катнап и с който може да ни приспи. Не, скачам, скачам и да видим какво ще стане. Скачам, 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 скане! О! Мале на косъм бях! О! Ети я! Ети я котката! Вижте и опашката! Искам повторение! Искам повторение! Е така, е така пълзеше. Е така пълзеше и просто се покачи в шахтата. Това е буквално като чаптър едно, където хъги-лъги. Е така се криеше и се спотайваше. Не, аз не искам натам да хода. Не, натам неща. Само че като гледам нямам избор, нали? О, мога си придърпам това. Придърпваме така, качвам се на това и сега отиваме при котката. Тя беше тука! Котката се качи точно от ей тука в ей тази шахта. Добре, защо трябва ходим там? Не, няма ходим там. Ние не може да влеземе през друга шахта. Да, ще влезем през другата шахта. Ма тя също не изглежда много безопасна. Скачаме в шахтата. О, не. Вижте, тая играчка е заклана. Тя е пробита с кол. Това е зайчето. Зайчето са го заколили, хора, на кола е набито. Оле, ужас. Как да изляза от тука, бе? Абе, ето от тука било, бе. Добре, излезнах от шахтата. И къде дойдох? Това изглежда като някакъв много уютен офис. О, не! О, не. Това е откъдето започнахме. Това е буквално откъдето започнахме. Ето, от тука съм пропаднал. Помните ли сцената в началото? Котката беше тука. Сега какво правим? Синя ръка. Зелени батерии. Тука трябва да слагам някакви батерии. И ще светне тука синята ръка. И трябва това да го натиснем с синята ръка. Обаче в момента още няма ток. Оп, ето я батерията. Тя ли ни трябва? Слагаме батерия едно. Хоп! Добре! Ето вече тока почна да тече. Сега трябва да намеря къде е втората батерия. Тук може да сложим някаква касетка и да гледаме клипче. Ето я касетката. Искам да видя касетката. Оп! Сложихме касетката. Ето! Ето я газовата маска! Абе, тая игра е още по-ужасяваща, отколкото си мислех, бе. Това, което разбрах, е, че Катнап, зловещата лилава котка, е пуснала приспивен газ, с който е приспала децата във фабриката за детски играчки. И децата буквално са получили някакви гърчове, почнали са да треперат, започнали са сънуват някакви кошмари, децата са полудели от отровния газ, който Катнап е пуснал. А тези играчки също са изчезналите дечица от фабрика. А, ето бе! Ето я и другата батерия, която ни трябва. Окей, слагам и втората батерия. Бам! И сега тока трябва да тръгне. Опа! Айде, активирахме синята ръка. Стреляй! Зареждаме! О, какво ли ще излезе за тази врата? Катнап, там ли си, моето момче? Тука ли си, коте? Да натисна тука. Искам ли? Баба Бубафан. Това е Буба Буба Слона. Ти ме помниш ли? Откъде ме помниш ли? Буба Буба Слона, винаги те помни. Сега като завия от тук да не ме чака някой Буба Слон. О, не, телефона звъни. Къде е телефона? А, камера. Ехо. Добре, откъде звъни този телефон? Къде е телефона? Чакай. Те трябва да взема ток от тука и бързо. Бързо да бягам към другото зелено табло, да го активирам тока. Оп, айде. Отворих вратата, добре. О, това е същия телефон, който звънеше в трейлера. Добре, ще вдигна. Добре, айде, вдигам. Хей. Да, о, това е Попи! Изглеждаш ми изгубен. Не искам да умреш, затова ще ти помогна. Хора, това е куклата Попи! Куклата Попи е мой приятел! Тя каза, че трябва да активираме тая батерия и ми каза да погледна в тръбата отзад ли. Коя тръба, бе, Попи? А, ето я, бе! Ето я батерията. Добре, това е. Взимаме, слагаме и сега тази врата трябва да се отвори, нали? Оп! Попи! Попи, тъмно е! Уоу! Това е катастрофиралия влак! Да, тука ме е намерил Катнап! Да, малко съм ядосан, че не ме остави да избягам. Обаче, те имат нужда от мен. Аз съм тяхната мисия. Можем заедно с Попи да спасиме много хора, включително и себе си. Плейкер. О, не, Плейкер е натам. А там се намира и Катнап. Имало е 8 от него, но вече е само един. Плейкер е неговата църква, неговите ловни поля. По-добре да се движа. О,
А тя се казва Оли! Хора, куклата Попи току-що ми каза... Чакай бе, чакай бе, това куклата Попи ли беше, бе? Да бе, да, това беше куклата Попи! Тя ми каза, че се казва Оли! Ма Оли не е ли мъжко име, бе? Бе, куклата Попи да не е момченце, бе? Добре, няма значение. Ето на там се намира занималнята, наречена Playcare, където са се грижили за дечицата. И там живее катнаплилавата котка, която се е грижила за дечицата, като ги е приспивала с отровния газ и ги е карала да сънуват кошмари. И сега ние отиваме по този тъмен, гаден тунел към занималнята Playcare. Къги, къги, защо си толкова грозен? О! О, не. Хора, Хъги Лъги е бил убит, обезглавен и окървавен. О, лошо. Много лошо. Виждайки това на пода, мислите ли, че трябва да продължим напред? Някои хора биха казали не, но не и ние. Ние продължаваме напред. Та врата е затворена, обаче вътре има нещо. Тук е стаята по поддръжка. Техническия отдел е тука. О, Playtime Lemonade. Попи Playtime си имат ли лимонади ли бе? Security стаята. Влезнахме в security стаята, приятели. Тук мога видим на камерите какво става. Както виждате, не виждате. Мога да вляза може би от тук. Оп, отворихме вратата. А, дойдохме в maintenance стаята. Остава тук бе, каква е тая електрическа верига бе. Жълта ръка. О, синьо. И сега да натисна тая ръка. О! Остана бе. Май нещо такова трябва да направя. О, като хвана това, тук има някакъв лазер, който се насочва на там. А това какво е? Пак го насочваме на там. Мога да хвана дръжката и да върта с Q и с E. Чакайте сега, въртиме с Q. Оп, ето, завъртяхме го. Оп, оп, върта, още. Оп, готово! Завъртях я! Така, завъртяхме лазера. Може би сега с синята ръка просто трябва да удара номер едно. Оп, стана ли? Направихме верига. Направих верига. Защо не се получава? Защо не се получава? Остава бе! Погледайте как го върта тоя лазер, аз като някакво оръжие го ползвам. Ей, чакай бе, тука ми се увърте ръката. Чакайте, и сега, аха! И сега изстрелвам ръката, защото съм насочил лазера вече на тук и сега изстрелвам ръката. И оп, успях! Е, разгадах го бе! Продължавам напред. Ето ни на главния вход и вече всичко свети в зелено. Отключихме вратите към детската занимавня, само може да минеме. Айде, минах. Вече сме вътре в Playcare. Хело! Хало! Кое е това? Това асансьор ли е? О, това лифт ли е, бе? С който май мога слеземе надолу? Какво прави тази ръчка? Дай опън! Мисля, че от другата страна видях още една такава ръчка. Така. Опън! Ето, активирах нещо. Отвори се лифта! Влизаме в лифта към Playcare! Айде, тръгвам! Къде отивам? Котката тука ли е? Хора, къде отиваме, бе? Това е та пещера, бе? Това не ми изглежда като детска занимавня, това ми изглежда като някакво подземие, където измъчват дечица. Е, верно ли там ще влеземе? Бат, къде стигнахме, бе? Това не ми изглежда като лифта в Банско епохов! О, хора, ето я занималнята! Playcare! Това е сиропиталището на Playtime, Playcare! О, пристигнахме. Хора, пристигнахме. Току-що лифта ни остави в детската занималня Playcare. И телефона звъни. Да, Оли, да, виждам статуята. Трябва да влезна ей там през една врата. Мога да ми дадеш ключ ли? Къде си бе? А, ето, тука сме. Ето, да. О, restricted access. Не мога да се минава от тука. Защо да минавам? Ха! Добре. Това цветно нещо изглежда като да е гигантска машина за лимонада, бе. Това е енергийния център. Оп, о не. Кой е? От някъде съм 100% сигурен, че падна ключ. А, окей. Отворих тук. О, ето го ключа, бе. Ето, Оли ни е пуснал ключа, ето тук по тръбата. Какво да отключа с него? Добре. Оли ми каза да се махам от тука, да отида до лифта и някъде отляво на кабинката за лифта трябва някъде да използвам ключа. И аз се качим ето тука. Оп, видях нещо. Видях някаква врата, може би от тука трябва мина. Да, ето, открих вратата. Добре, ето тука е било. Хоп, отключваме. И
Къде попаднах? О, не, чувам някакви звуци. Чувам някакви викове. Добре дошли в производствената зона за газ. Тук се произвежда отровния газ ли? Тук се произвежда червения пушек. Сега той целия отдясно. Куклата Попи току-що ми даде задача да прекарам целият червен отровен пушък от десния буркан в левия буркан. Ама сигурно котката си го пази тоя пушък и няма да е много доволна да й го пипам. No power, offline, за сега сме офлайн. Не мога ли просто е така цъкна два пъти наляво и да го премести тоя газ в ляво? Тук какво трябва да направя? Трябва да намеря синя батерия. Тук трябва да намеря зелена батерия. Така, я видим кой има в тази стая. А, зелената батерия. Взимам зелената батерия. Айде, влизай, хоп. Добре, отворихме вратичка. Какво имаме тук? О, what? О, взех ли лавата ръка? Хора, имаме вече чисто нова ръка, която е ръка фенер. И доколкото видях в трейлера, можеме с нея да скачаме. Добре, оп, ето ли лавата ръка. Ето тук трябва да я ползвам. Може би синята батерия е горе. Трябва да се засиля. И скачам. Оп! Ей, езме! Видяхте ли как отскочихме? Бас якото, хора, мога да скачам с тази лава ръка. Апгрейднахме се тежко. Е, скачаме! Оп! А, брутално! Мале, като Спайдърмен се чувствам. Гледайте колко яко скачам, бе, брат. Ха-ха! Много готино! Скок! Не! Не падай! Оу, майко, за малко да падна в отровното червено блато от кръв. Сега как да стигна до другата страна, а? Моля се, издърпам от някъде. А! Ще издърпам това. Добре. Аз мога да го фана това отдолу. И да го издърпам надолу. Yes, бе! Е, това е лилава ръка. Може би трябва да се засиля повече. О, е тук, да. О, yes, yes, yes. Ой, сега ще го дърпаме ли, бе? Измисли го, бе! Ето, кацнах е тук, защото топ много големо това блато и не мога го преминаме. И сега от тук скачам. Оп, е, прескочих! Yes! Успях! Ха-ха! Е, това беше много добро. Мале, верно се почувствах като Спайдърмен. А, къде се озовахме сега? О, не! Не и пак тази въртележка! А, тук има някакъв бутон. Тук има ли лава ръка? Тук има ли лава ръка? И какво да го правя това? На къде да свети? На къде трябва да светиш ти, бе? Абе, това къде ще ме изстре... О, о! Там има дупка! Там има дупка! Там има дупка! Мо, вляза тук при бутона. Май по-скоро само трябва да си прокарам ръката от тук. Ето, от тук сега, след като съм вече захванал източника на ток от ей тука. Може би е така. Трябва да направя верига. Сега трябва да скоча от другата страна. Добре, скачам така. Ето тука да светне. Ето хоп, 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 хоп. Добре. И ще се отвори е тази врата сигурно. Така. Фащам тока от тука. И сега биеме пет на това. То стреля там и това стреля там и готово. Ето, отвори се една врата. Окей. Айде, продължаваме напред. Чакайте ми, това работи ли? Не работи все още. О, работи. Остана, включих ли го, бе? О, машината проработи! Онлайн! Машината вече е онлайн! Прехвърлих червения газ наляво. Не! О, не! О, не! Няма мощност! Не, загасна тока! О, не! Котката ще дойде! Страх ме! Котката сега ще се появи! Звъни телефона. Хора, прехвърлихме червения газ от най-десния в средния. О, някой е спрял тока. Така ли? Кой е спрял тока? Мале, Оли, много информация. Оли, много информация, заболяваме главата. Какво да правя сега? Кукличката Попи ми каза да се връщам обратно при статуята. И тя ще ми даде нов ключ, с който трябва да отида в Хоум Суит Хоум. Добре, че имам фенерче. Малкото ми мизерно фенерче. Помощ! Помагайте, бе! Помагайте, бе! Къде си, Катнап? Аз отивам долу. Дано Оли да ми даде втори ключ. Дай ключ, Оли! Дай ключ! Ха! Браво! Браво, Оли! Даде ключ!
Взехме ключа за Home Sweet Home. Къде е това? Къде е Home Sweet Home? Качвам се нагоре към Home Sweet Home. Ааа, вижте ноктите на Катнап. А, Playhouse, ето, е, това е Playhouse-а. Това е залата за игра от трейлера. Добре, продължавам да обикалям и търсиме Home Sweet Home. Дом, сладък дом. Това да не е дума на Катнап. О, не, е, това ли е Home Sweet Home? Мисля, че това е Home Sweet Home, приятели. Дали е това? Не, влизаме в някаква зловеща къща на ужасите. Е, са, ако котката не живее тук, тена. В момента сме в къща на ужасите в Poppy Playtime, приятели. О, не, аз мисля, че знам къде сме. О, не, аз този коридор го знам. Видях го в трейлера и тук не ни чака нищо добро. Съвсем скоро, вероятно, ще има ужасен джъмпскер. Не искам да знам какво ще стане. Всеки момент ще се накам. Продължавам напред през тези ужасно гадно изглеждащи врати пла... А! О, не! Отровен дим. Тук има пълна стая с отровен дим. Ако вдишаме от този отровен дим, вероятно ще ни приспи котката. Котката ще ни приспи и ще започнем сигурно да сънуваме кошмари някакви. Не, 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 не мога вляза там. А как ще вляза в тази стая, бе? Няма ли маска? Трябва ми противогаз, бе. Как ще вляза в тази? Нека да се прекръстиме. И влизаме. Едно, две, три. Ай, а! Не, не, нагълтах се, нагълтах се. Надишах се, надишах се с отровния газ. Надишах се с отровния газ и сега ще стане нещо ужасно. На къде да ходя? Хъги лъги? Главата на Хъги лъги? Да не би Хъги лъги да е някъде наблизо, а? Сега вероятно ще имаме близка среща с Хъги лъги. Но той е малко променен. И не е това, което беше. Сега сигурно ще го намерим. О, не. Слизаме надолу. Айде! Не ме е страх! Дори да си тука, Хъги лъги, не ме е страх! О, не, той е тука, нали? О, о, не, дълъг коридор. Дълъг коридор, ужасен коридор. Хора, пригответе се. Пригответе се, защото ще стане страшно. Не искам да се изплашите супер много, но да знаете, че ще стане страшно след малко. Пригответе се просто. Джъмпскера, мисля, че е всеки момент. Гледал съм трейлера и сега ще ни подгони ужасяващо чудовище. О, не, той е тук. Той е тук някъде. Звъни телефона. Абе, защо се клатя, бе? Защо се клата, като някаква пияница се клатя в момента? Къде е телефона? Къде е телефона, бе? Окей. А, ето го. Трябва да бягаш. О! О, не. Не, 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 видях нещо. Май нещо ни наблюдава. Нещо ни наблюдава или полудявам? Нещо, нещо е тука. Оли каза, трябва да бягаш. На къде да бягам, бе? На къде да бягам, бе, Оли? А, сега ще трябва да бягаме за живота си, вероятно, всеки момент. Са нещо ще ни подгони по коридорите. О, не. Почва се. На къде трябва да ходя, бе? Къв е тоя лабиринт? Не искам пак да ме гони. О, не, не. Кой тропа? Кой тропа, бе? Кво е това? Тряскане, бе! Нещо тропа. Или полудявам. Или си въобразявам. Нещо тропа. Защо насякъде стана зелено? Има нещо в стените. Има нещо, което блъска зверски като чудовище. Ой, блъска е ладата, блъсна аз. Абе, някакво ръмжане ли чувам в момента? О, не. О, не чу. Нещо ръмжи. Нещо ръмжи. Не, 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 доближавам се до ръмжането. А! Чакайте, натам има някаква светлина. Може би сме на тук. Не съм идвал на тука. Оп, светлина, светлина. Ногти насякъде. Все едно някакво чудовище е минало с ногтите насекъде. Погледнете, всичко е надрано от някакви гигантски ногти. И се чуват някакви писъци. Какви са тия писъци? О, не. Хора, чуват се детски писъци. Писъците и плача на дечица. Телевизор. Телевизор.
Хъги лъги! Има ли касетка, която да... Оп, ето я касетката. Айде! А, ето, взех касетката, добре! Пускаме касетката и да видим какво ще... Какво клипче ще има! Я да видим! Опа! А, хъги лъги! Сладичък хъги лъги! Ааа, вижте му какъв е сладичък хъги лъги! Его, его, е Сладур! Его, Сладур, бе! Всички тук ще ни помагат, ще ни обичат. Ако се върнеш... Ако се върнеш години по-късно... Твоята съвест... О, не, о, не, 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 не. Това вече не е толкова сладко. Хъги! Хъги! Защо вече не си сладък, хъги? Хъги, лъги, защо изглеждаш като чудовище от къща на ужасите, хъги? Добре, о, не, не, какво ще стане сега, хора? Нещо ще стане ужасно! Добре, дошъл в къща. Не, не, той излиза! Той излиза от телевизора! Хора, вижте го, хъги! Бягай, бягай! Бягай, Тони, преследва! Бягай, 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 бягай по коридора! Това е същата сцена като от трейлера! Не, не, Тодо, бърз, бе! Тодо, бърз, бягай! Хъги, лъги, хора, ни преследва! Той че да вижте на ужасите! Не, не, бе, хвата! Брат, Тони, изяве! Абе ти! Ти нормален ли си, бе? Хо, не е нормален! Шо ме изплаши така, бе? На мене за днеска ми стига толкова Poppy Playtime. Гейминг маратона на Poppy Playtime продължава утре в 9 сутринта. Така че абонирайте се за NeGamer с камбанката, за да не пропуснете следващите епизоди, защото ще минем играта. Всеки ден ново видео на Poppy Playtime. И разбира се, не забравяйте да участвате в giveaway-а, защото един от вас ще получи подарък от официалния мърч магазин на Poppy Playtime. Трябва да лайкнете видеото, да се абонирате за NeGamers камбанката и да напишете в коментар какво искате да спечелите. Чакам ви утре тук в NeGamer за следващия епизод от Chapter 3. А от мен, чао!